Тя подхожда ли така? Да видиш, Не, така, дай сега. Дай сега какво да става, защото те са няколко начина. Аз ми харесвам осъм. и на мене това е другия игрен. Всеки си има предпочитание, с това исках делото да направи другия. С картончето или без? Всеки си има предпочитание. Дали сега, че беше нужно да дойдеш малко по-късно, за да стегнеш? Стегнеш, защото иначе ако е мек, тя е... Аз с тая съм по-добре, отколкото с Ная. Аплодисменти има ли, няма ли? Да, сигурно, това е